Па с обзиром да ми е ова наша прва сезона, да кажем, задоволен съм. Мислил съм, че да бъде много тежи. Јас съм гледал да прошли сезон е, Кладово е било на средините, да речем, не мисля, ако се не варам. Тако да съм мислил да ćemo да имамо много тежи задатък. Али добро, гостуючи тим, да кажем, за нас ще може да бива боли, има више шансе. Покушали смо, наравно, да ми одрадимо то нещо из некој друг напада, контра напада, али šta je tu izmjera, kažem, zadovoljan sam.